Какво става? Аз съм Jack Fastminer и днеска ще играем Minecraft Pocket Edition и в оцеляването, вече прекъснато пак на GIF на Survival, има нещо ново. И то е огромна ферма. От няколко часа имам, но реших да се снима клипа по това време. Така. То се казва, че не съм пуснал чудовищата. Аз съм Добре, как са? Защо ги спамват там? Добре, как се спамват в къщата? Ах, ти също. Ще вземе някаква глупост да направим куркият. И ще вземе пътто и да ми падне на главата. Аз съм Новли... О, Боже. Сори. Задай. Knockback ли? Вид Knockback 2. То как са? Как се приближи изведнъж. Майко. Вихора, то си изведнъж как се приближи. Вах, майко, изведнъж как ми се приближи на пътя. Във фермата! Майко, ужас. О, претрепан си ми от няколко часа. О, излез само. О, като влизаш в фермите ми. И това ти се случва. Я сели. Ау! Заболяма. Ти да ми дойдеш. Дай ма. Аз горя. Аз съм най-велик. Аз вече да съм велик. Понякога има нещо лошо на Fire аспекта. Загинах. Майко, загинах, майко. Майко, спукан съм, потупаха ме напълно. Ужас. Трябва да се наем добре. Ужас, ако ще се сърза. Не съм те погледна. Аз те погледнах вече. Удари ма. Къде? Ето. Ай, биса е. Аре, ако си мислиш, че не те виждам, бе. Добре, яд. Аз съм най-велик. Много гадно. Те трябва не му ги ударя. Понякога успявам. Откъдето и те, бе? Откъдето и те? Не дей влиза! Така... Добре, откъде са
появяват изведнъж, бе? Какво? То откъде ти се появи? Как се появяват изведнъж? Рядко. Кой от двамата? Ти. И сега ти. Вижда ли ма? Имам да изстрели първо. Я да се готвя. Спука. Yes. Като свят, като тази вече. Аз съм най-велик по никоти. Аз хочу да съм напътник. Скелет! Пука! Yes! Оцелих! И къде къде съм мушнаха? Тя ли напоследък става да съм мушка някъде? Така. Какво? Защо няма стрели точно? Как точно стрели няма да има, бе? Как се пътна? Май, колкото потъни. Левела потъна. Влижа. Толкова грозен. Не помня се заповръща. Витуита ма удари. Цял живот ще сънувам както и ме е фръснало. Майко. Къде отиде, бе? Тук няма опек. Той какво ма? Ела съм. Той ще. Гори си. Заслушавачко, като ходиш да биеш. Ти си хубав. Ти си много хубав. Къде е скелета? Как дойде тук, бе? Аз не стреля. Аз не стреля, нямам стреля. Оцелям. След малко свършвам. Само да стане ден и да изчезнат качетата малки. Като ви... И добре, бе, откъде, бе? Откъде? И чуки как ме плъскаха. Добре, бе, откъде влизат? Откъде влизат? Дяволи. Какви са дяволите тия? Бандити. Аре, бе, бандити такива. Не! Ужас. Пусна Морков. Ти как влез там, бе? Майкото с как влез там? Виждам, че имам още yes. Къде отиде? Къде отиде? Не се пъкна в къщата. Къде изчезна? Излез горе. Ханаци. Дай, нали уж от втория удар за гила да е. Още от втория ще се кират. Но тяхо. И като... Нати. Да, вече е ден и приключвам клипа. Така... Не, ще остане нещата.
Yes, морков. От моркова, от моркова, моркова. От моркова, моркови. От моркова, моркови. Моркова ти дава моркови. И то много морков. Да, моркова ти дава моркови. Много 10 минути 45. 6 и 7 и 8 и 9 и 10. Да, мисля, че вече е време. О, да. Само още едно нещо. Чуйте се за какво си взема 2 диаманта. Сега ще разберете. Да. Ти и ти 2 левела. И за теб, с който ни купая, ще те поправя. Опа, обърках се. И само да стварам една врата. Да ми повече време да гледате. Ау! Така, това беше от клипа. Вие гледахте Smart News. Оцеляването ми и... Ауч! Това беше от мен. Аз бях Jack Frost Miner. Вие гледахте Smart News. Абонирайте се, пишете коментар. Не се абонирайте за моя минал канал. Дайте лайкове на всеки клип. По 1000 поне. Много съм научен. И хайде, чао! Чао!